Казвам се Слав Едрев. За мое голямо удоволствие вече съм на 70 години. Това значи, че съм живял много. Много неща съм видял, много неща съм чул и с мнение по различни въпроси. Искам да споделя с вас нещо, което за България е един малък оазис, едно удоволствие да се докоснеш до едни големи професионалисти, като доктор Нури и неговия екип, защото аз попаднах съвсем случайно, чрез интернет. Имах дълги години проблеми с зъбите. Ходил съм на много зъболекари, колкото и да се стараят, някак си не успяваха. Разбрах чрез интернет, че има и такова място, такъв добър дентален център, а той се оказа не само добър, той се оказа модерен, съвременен, на световно, според мен, ниво. И когато дойдох тук и разбрах, че и цената на имплантите, които ми предложиха, е почти наполовина, отколкото на другите места, аз в началото с недоверие подходих и започнах да разговарям с доктор Нури, всъщност защо предлага такава ниска цена, а и да не е ниска, поне наполовина. И той ме убеди, че е съобразил всичко с възможностите на хората, които трябва да се лекуват, и според него по този начин той иска да бъде и полезен на хората. Ставаше въпрос не само за пари, а за един хуманен, дълбоко професионален акт. В моята дългогодишна кариера, аз се занимавам с кино, режисьор и продуцент съм видял много неща, но толкова изискана работа, такъв стремеж към работа в детайла, толкова голям професионализъм, бързина на действието, без никаква болка, с уважение, с голямо внимание към пациента, колкото и да са крайни хубави тези думички, това е истина. Тези хора ме спечелиха завинаги и за няколко дни се умяха да ми направят 16 базалтни импланта с 24 коронки, промениха ми визията, промениха ми начина на живот. Освен една голяма благодарност и препоръка към най-близките си хора, аз за цял живот ги приемам като близки вече, защото те помогнаха да променя начина си на живот, да променя визията си, да нямам болка, да имам други амбиции и проблемите с зъбите да ги оставя на заден план. До мен е съпругата ми, архитект Едрева, която дълги години имаше проблеми с зъбите и не вярваше, защото на други места и бяха казали, че няма кост, няма да може да стане да й направят коронка. Когато я убедих да дойде тук, тя разбра колко е важно и колко безболезнено и колко добре изпипано в детайла с възможностите на нейните финансови възможности да заплаща, и тя мисля, че сега е много доволна. Надявам се, че за това може да каже и самата тя. Много ми е приятно. Аз съм Валентина Едрева. Искам да споделя своите впечатления от този дентален център. Наистина в началото подходих с недоверие, но когато видях съпруга ми как си смени изцяло визията и колко бързо стана това, дойдох и аз. Имах проблеми, нямах зъби в горната дясна част, други корони не бяха добре поставени. Бях посещавала и други зъболекари и съм запозната с имплантологията и имах желание да ми поставят импланти, но няколко пъти различни зъболекари казаха, че нямам достатъчно кост. И това беше главното ми недоверие. Мислех, че няма да могат да ми поставят импланти, но за мое учудване в центъра на доктор Нури
казаха, че има такава възможност и за много бързо време, буквално за 5 дена, цялата процедура с окончателното завършване с мостовете беше готова, без да изпитам болка. И другия въпрос, който има според мен голямо важно значение, това е естетиката, което съвсем не е маловажно за всеки един човек. По този начин самочувствието му се повишава, той вече не изпитва нито болка и има радост от живота, защото един проблем се решава. И в този смисъл искам да изкажа своята благодарност на всички от екипа на доктор Нури, доктор Хазен и всички останали, които на много професионално ниво подхождат с уважение към всеки един пациент, правят пациента съпричастен в неговото лекуване, обясняват цялата процедура и по този начин човек се чувства сигурен и действително на всички, които имат проблеми с зъбите, препоръчвам да посетят този център. Ще попаднат в един малък оазис, където държат много на детайла, на чистотата, на човешкото отношение и са безкомпромисни към качеството и към човещината. Мислят и гледат за вашето бъдеще. Повярвайте ни.